Имало един мъж, богат и уважаван в своя град. Всички му се възхищавали, къщата му била голяма, масите му винаги пълни с храна, а дрехите му скъпи и изискани, но този човек имал едно голямо изпитание. Сърцето му било привързано към земното. Той вярвал в Аллах, но винаги отлагал, казвал си: ще започна да се моля утре, ще дам садака другия месец, ще отида на хадж, когато остарея. Една вечер, докато празнувал в дома си, при него дошъл старец просяк, гладен и уморен. Помолил го за хляб и вода. Богатият човек го изгонил с думите: аз съм работил цял живот за това, което имам. Никой не ми е дал даром. Защо да давам от моето на теб? Старецът си тръгнал мълчаливо, но тиха прошепнал: това, което отказа днес, ще тежи върху тебе в деня, когато нито богатството, нито децата ще помогнат, освен на този, който дойде при Аллах с вярващо сърце. Нощта преминала, но богатият човек не могъл да заспи. Сякаш тези думи ехтяли в ума му. На следващия ден, докато седял на трапезата си, чул новината, че съседът му, млад и здрав мъж, внезапно починал. Никой не очаквал. И тогава за първи път богатият човек усетил ужаса на смъртта. Той паднал на колене и заплакал: Господи, не ме оставяй да умра с празни ръце пред Теб. Нека не бъда от онези, които замениха Твоето вечно, райско обещание за временната пръст на земята. И започнал да се променя. Започнал да дава от богатството си, да помага на бедните, да храни сираците и да моли Аллах за прошка. Но, хора, не всеки има този шанс. Не всеки ще бъде събуден преди смъртта му да дойде. Аллах ни казва: животът на този свят е само игра и забава, украса и съревнание, помежду ви в богатство и деца, а отвъдното е по-добро за онези, които се боят от Аллах. Сура Ал-Хадид, 50-20. И пророкът е казал: двата крака на сина на Адем няма да помръднат в деня на съда, докато не бъде питан за 4 неща: за живота му, как го е изживял; за младостта му, в какво я е прекарал; за богатството му, как го е придобил и в какво го е изразходвал; и за знанието му, какво е направил с него. Послание: не предавай вечността за едно мигновено удоволствие, не заменяй рая за една нощ на грях, не отлагай молитвата за утре, защото може би утре няма да дойде. Истинският богат човек е този, който срещне Аллах със сърце, пълно с вяра, и с ръце, които са раздавали, а не само трупали.